Здравейте хора, започва поредица за Where's My Perry. Знам, че повече от вас ще кажат, че това е най-тъпата игра, че това е бебешка игра и така нататък. Ами да ви кажа, не мисля така. Според мен това е игра за хора от всички възрасти, която изпитва обуви. Това е. Нека да започва. Първото ниво винаги е най-лесно. Тези гробчета често казват да раздават за какво са, но ще ги събира. Ако чувате викове, това са съседите. Нека да продължава. Така, това не е трудно. Сега нивата са лесни, но после ще станат трудни. Поне аз така мисля. Така, за сега изглежда елементарно, но третото гробче, т.е. това най-отдолу, ми изглежда трудничко. Ще пробвам нещо. Ами нищо не стана. Ще добави тази вода. Сега ще хвана само с тази вода. Да взема другото дробче. Обаче не става. Значи ще пробва с другата. Друго нещо ще пробвам. Продължавам. А каква е тази въпросителна на гномчетата? Говоря за горе в ляво. Говоря. Май вижда нещо около едното гномче. А, това са секретните части, ако не се лъжи. Обаче това не вече ме затруднява. Изобщо и гробчетата и как ще го убира. Малко да повиси. Добре. Ще пробвам нещо, не знам дали ще стане. Ами не става. До друг начин аз не виждам. Уо, мира го утра. Отключи няколко постижения. Може би по-късно този епизод ще разгледам постиженията.
Така. Добре. Само, че в кое от двете не стипя водата. Съжалявам за паузата. Не знам дали видяхте, но телефона ми звънна. Така, нека да продължавам. В кое от двете да вкара водата? Я да пробвам нещо. А, значи другата вода е другаде. Аха. Значи направо така. Отолива секретна част, но не знам къде. После ще я търса. Сега на първо време да взема гробчето. А, ето и частта. Доста ясно ниво. А какъв е този лазер? Ако го пусна на водата, какво ще стане? А, стара вект. И ако пусна до водата през този въркуч, ще рикошира в реда и ще взема гнопчетата и ще видя и нивото. Добре. Не беше толкова трудно. Сега пък червен лазер. И гдочета са по-слаби. И пак има някаква част, колкото виждам. Ще я потърся. Ето и частта. Ами не виждам друг начин, освен да пусна лазера да видя какво прави. А. А това пяна е какво е не знал.
Do estou se desliga, desliga. Ah, para, isvirete. O dois eu paro. O ato atual é vocês vão ajudar. Dobre, do teu turno, onde cara, deixa eu fazer. Dere. Deixa eu pôr. Cada isto está. Tá. E posso ir pirar e volto para os estirados. Tá, o bate é tocho, tá cá. Caixa está. Eu não vejo isso abaixo, se merda, vejo. Trebuie să stai atunci, pe tot. Era tu vari voi. Já usa pausa, tá? Progresso financiar outro nível tira. Beleza, não vai outro nível.
Е, това ли е истина вече? Най-после става. Отключих някакво постижение. В края на клипа може би ще ги разгледа постиженията. Така. Обаче трябва да видя какво трябва да прави. А, трябва да използва времето. А тези лазери, лазерът отгоре знам за какво служи. Обаче не се получи. E as bebidas. Трето много, че не знам как ще го взема. Ами това не мога оставя без трето гробче. Тук отново имаме секретна част. Значи първото уроче ще го взимам с водата. И водата отива долу. Пускам лазера. Взимам двете гробчета и отивам горе. Добре. И парът отива горе и минава нивото. Обаче аз първо ще потърся секретната част.
Hai. Izvinete. Кара по уис. Като пуста вода в това, не знам как да го нарека, ще пусна лазер. А като пусна лазера, парата ще се издига. Бързо, бързо, бързо. Обаче това не го усеща, че няма да е розово. Cara, polícia lá. Почти. Ами така става нивото. Така става нивото. Та така оставям това ниво с две гробчета. Ясно, ясно. Съжалявам за паузата и за многото паузи. Но така се наложи. Това рева също го ставил с две гробчета.
Тук отвоява секретната част. А, ето я. Я да разгледа левата. А, още 4 лева, 5. Абе, клипът сигурно ще тая 35 минути. 35 минути. Мисля, че въпросът е да изчистят лазерите, за да може водата да мине без да стане на пара и да мине нивото. Готов. Мисля, че също така ще стане, но от тук отново има секретна част. Ето ще те. На кост. Ah.
Обаче тук долу част е вижто. Я чакайте малко. Двете гробчета са при водата. Ето третото гробче. Готов. А, сещу се. Това ли го затрудява? Добре, къде си видава това ниво? Така трябва да стане. Ясно. И така го бидава.
Vou olhar a caça e tal. Pronto, lá a custar está. Salvo o vídeo. Ah, tu vas fazer outro. Dá-te o vídeo aí, tu achas que estou a ser piso, tu vas estar a tua dedo. Catriava de estar. Bom, no mínimo é esse golpe. E mais tu lá, Zé, que estou por estigéria. Vediamo come ho cazzetto. Adesso non ci sto iavro sugli sto cuscere da drugi visi. Io cruci che torno a visi, ma non stia via se ho stia episodio. Samo non sgherano segreti di ciasti e posti scelto. Teccato cuccio se moro stivo. Eu vi Boro Stival. Eu vi agora. Não estou a ter. Este estaria no outro episódio. A postigerieta. Já com esse outro cruzio. Do добре хора, това беше за този епизод. Това беше за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Коментирайте, оценявайте. Ако ви харесват клиповете, абонирайте се и пуснете в едностранецата. И до скоро!